Здравейте! Може ли да ни се представите с няколко думи? Как се казвате, фирмата, в която работите, дейността, с която тя се занимава? Здравейте! Казвам се Николай Йорданов и съм управител във фирма Conquest България. Ние сме филиал на австрийска фирма и работиме в сферата на информационните технологии. А от колко време работите с Въйма компания? С Въйма компания работиме от 4, малко повече от 4 години. Какви са вашите впечатления? Какво бихте казали на други хора за нас? За 4 години мога да кажа, че не сме имали никакви проблеми в работата с Въйма компания. Винаги са се отзовавали вашите колеги на всички наши въпроси, желания и така нататък. Препоръчвал съм фирмата на познати, на приятели, даже някои от тях са ви клиенти. Просто всичко е било перфектно до сега. За вас какво се изразява това перфектно отношение? За мен се изразява това, че винаги когато сме имали някакъв проблем, някакви въпроси, било то по мейла, по телефона, винаги са се отзовавали вашите колеги на момента и сме решавали дадения проблем. Имали ли сте конкретен проблем, въпрос, който е възникнал и ние сме ви помогнали за неговото решаване? Ние проблеми се решаваме ежедневно, така да се каже. Конкретен проблем, даже и не от счетоводна гледна точка финансова, даже юридически проблеми сме решавали с вашата компания. Проблемието са, например, на последните месеци ние отчитаме един европейски проект и вашите колеги денонощно, така да се каже, работят, за да може да направим финансовия отчет, който ни е нужен за момента. Това е много работа. А в каква сфера е проекта? В смисъл, ние предлагаме счетоводство, тези услуги? Вашата компания се занимава с счетоводната дейност към проекта. Счетоводната отчетност, всичката документация, командировки, ТРЗ, заплати, просто всичкото нужно към проекта, финансовата част. Благодаря.